Как ще си върнем доверието за изразходването на европейските? Да, има. Веднага ще ви кажа. Ние по време на дебатите защитихме много твърдо своята антикорупционна политика или политики. Значи, срещу политическата корупция, задължително, ама съвсем задължително, трябва да има нови правила за изборите, категорично забраняване купуване на гласове, правилата известни много преди изборите и масиран натиск срещу това най-изявено нещо на политическата корупция. Второ, Комисията за противодействие на корупция в Народното събрание, контрол върху специалните служби, парламентарната комисия за наблюдение на изразходването на еврофондовете трябва да отидат в опозицията. По много проста причина, защото опозицията е критична спрямо администрацията, която усвоява европейските фондове и първа ще бие камбаната и ще каже, там нещо не върви. Първа ще обърне внимание на публикациите, първа ще започне разследване и така нататък. Как Същото е... мнозинството ще гласува за такъв състав? Моля? Как мнозинството в парламента ще гласува за такъв състав? Трябва да гласува, ако иска наистина да има противодействие за политическата корупция на високо ниво на самите управляващи. Тоест, трябва управляващите да знаят, че вътре в държавната система има едно звено, има един механизъм, от който трябва да се плашат по административно-политически път да се плашат. Не да се плашат, защото ще бъдат осъдени, а да се плашат, примерно, министрите, че ако комисията разкрие техни несвършени дела или престъпна небрежност, или умисъл в бездействие и така нататък, ще трябва да напуснат самата администрация. Това от една страна. От друга страна, всички кандидатствания за европейски проекти в интернет. Всеки да може да ги види. Ние да видиме лично, че действително има 5 проекта по 1 милион, всичките разработени по един и същи начин. И ние да кажем, а не Европейската комисия и да ни се подиграва, вие, журналистите, четейки тия проекти, да кажете, гледайте ги, тези какво правят там, погледнете и къде се наредили на опашка, всички искат по 5 милиона или по 1 милион. Тоест, всичко в интернет, всичко пред очите на хората, чиста процедура за оценка, такава, че да няма намеса на администрацията, достигаща до контрол върху всяко работно място на тези служители, административни служители, които вземат тези решения. Така че да се види какво е поведението на еди кой си, от еди коя си администрация, който оперира с еди кои си фондове. За да не се оказваме в един миг, да видим как цялата документация на Националната агенция Пътна инфраструктура е вили на могили. Нали? И това да ни го казва чуждестранни аудитори. Да можем да го видим ние, защото сме осветили работните места на тези служители и сме видяли на административните служители, че еди къде си, примерно, при окомплектоването на условията за предоставяне, за сключване на договор между баткото и братята му, не са дадени декларации за конфликт на интереси от страна на фирмата, която кандидатства, и въпреки това фирмата е спечелила конкурса. Чак сега се сеща от Комисията за корупция на Народното събрание да се атакуват тези договори. Те са наистина на нищожно основание сключили. Тоест, компютъризация, контрол над работните места на всички хора в администрацията и след това електронно правителство. Електронно правителство, опряно на няколко могъщи информационни масиви, които България трябва да поддържа. Единият е този за противодействие на престъпността, другият е имотния кадастър, целият на земята, включително на всички имоти, да е ясно къде какво има, кой го има, нали, през какви неща е преминал и така нататък. Всички тези неща се вадат и тогава от хората, когато кандидатстват за каквото и да било, ще е необходимо само една, в случай, че има електронно кметство, в случай, че има електронно правителство, ще е достатъчно само по почтата да им изпратите своята молба
в която вие описвате от какво имате нужда. И те са длъжни като администрация, тъй като пък ще има система за контрол, в която ще се вижда, че ели кой си е задръстен с цели опашки от молби, не си върши работата и се вземе мерки. И тогава администрация ще е длъжна да ви отговори. В този смисъл тече световна революция. В този смисъл, в който говорих. Тече световна революция. Гигантски фирми преминават на този режим на функциониране. Въвеждат електроника, въвеждат електронно следене, въвеждат следене и рационализация на работните места, включително до пряко наблюдение, ако щете, в определени ключови зони. Има системи за защита, включително за това, че служителят няма да престъпи правилата. Вие знаете ли, че един висш администратор финансов в голяма международна фирма декларира халката на ръката си преди да влезе? До такава степен е задължен. И след това да опише какво е купил, за да е видно, че той, понеже е бил близко до меда, не си облизвал пръстите. Тоест, има ги тези системи и те трябва да бъдат въведени. Има революция, революцията трябва да бъде вкарана в страната. Тя е в състояние, според нас, бързо да започне да решава проблема с административната корупция, вече ако говорим за нея. И след като се реши този въпрос, което може да стане сравнително бързо за цялата администрация, защото аз пак казвам, огромни администрации в момента се рационализират по тези правила в целия свят. Това е революцията, която в момента идва и която предизвиква кризата, между другото, защото тя е криза преди всичко в сферата на услугите и в сферата на управлението. Това може да се направи в България и тогава, още при първите успехи, не бива политиците да се разполагат с европейските пари. По никакъв начин. Няма нищо политическо в едно решение, при което един човек или една фирма, която е кандидатствала със своя проект по най-почтения начин, показала го е в интернет, защитила го е с всичките документи, които има и е получила одобрението, няма никаква причина да не си получи парите и нещата да карат тази фирма, лошата организация, да търси политически връзки, да търси на кого да плаща, в коя партийна централа и така нататък. Защо да плаща, ако пътя е наистина опънат като магистрал? Сега може би ви звуча малко като някакъв такъв много ентусиазиран и убеден човек, но аз съм абсолютно убеден, че решенията ги има. И ние, притиснати от кризата, ще трябва да ги направим колкото се може по-бързо. Може би преди останалите, които примерно не страдат чак толкова от криза, дошла от корумпирана политическа и административна среда. Така че има на какво да се опрем в момента.